Здравей, аз съм Ивел Захариев и ако трябваше да се опиша с една дума, щях да кажа мечтател. Често казано, не знам какъв бих бил, ако не бях станал актьор. Мислил съм си го, но от гимназията уча за актьор, така че може би не умея много други неща да правя. Сигурно ще да се занимавам с благотворителност. Може би това е как искате кафето си, дълго или късо. Аз го пия чисто, без захар, нормално дълго. Има. Всяка създадена вечер ролео за мен е любима, понеже процесът на създаване е много специален за мен. Винаги опитвам да видя какво е искал да каже автора, какво може да се добави към него. И наистина мисленето на конкретния персонаж с какво е уникално. И това го прави любимо. Мечта на роля. Може би някой средновековен рицар или пък от по-древна епоха, някой гръцки мислител или пък римски пълководец. Нещо такова бих изиграл с удоволствие. Страховете на актьора. Със сигурност е това да не закъснее за представление. Това е най-големия страх, сънувал съм го много пъти. Може би забравянето на текст не е толкова фатално, колкото просто да не отидеш. Да си на някое друго място и да ти се обади помощник режисьор и да ти каже: а ти нали идваш към театъра? И ти да кажеш: какъв театър? Как така? Аз съм в друг град. И не ми се е случило за щастие, но наистина го имам като страх. Със сигурност е било на някои от турнетата с представлението Бай Ганьо. Играехме го с Ивайло Калянчев, Совчо Пеев, Весо Цанев и трупата на Дупнишкия театър. И обиколихме над 10 града в Европа, в Щатите и Канада. И такова голямо мащабно турне е много трудоемко. И за да може да се концентрираме на сцената, изисква малко повече концентрация и си спомням как веднъж просто започнахме да слагаме смешки, които са ни се случили по време на пътуването. Изведнъж героите, говорейки, че нали, са в България, но всъщност нали бяхме във Виена вчера. Това беше просто самата трупа, бяхме във Виена. И наистина, това са много ценни моменти за мен. За мен това е едно много специално място. Тук освен, че играем едно мое любимо представление, Поручик Бенц. Но театър Нов театър НДК е наистина доказателство, че има идеалисти в това изкуство. Бойко Илиев е един човек, който успява да прави изкуство, в което той вярва и благодарение на него този театър съществува. В киното, може би помня първите ми снимачен дни с Владо Пенев. Когато снимахме под прикритие, той трябваше да играе моя шеф, човек, който ме вкарва под прикритие и беше наистина много специално за мен, защото да се докосна до такъв актьор с такава величина не ми се беше случило до момента. Всеки един момент го гледах той как играе, как се подготвя, какво прави и ми е наистина голям пример и до момента. Едното е като преживяване,
като един кратък сън киното, защото играеш нещо, което е много близко до реалността, но то свършва много бързо. Докато театъра има едно наслагване, има репетиционния период, пък и самата игра е поне час, час и половина. И е повече като наистина забавление, това да се изявиш, да се заиграеш. Докато в киното е преживяването. Но мен са ме и питали кое предпочитам повече. И обикновено казвам, човек не може да избере между това дали да обича мед и да обича шоколад. Винаги избира и двете. Лично аз се опитвам славата да не ми влияе. Това е част от моята професия. Аз не се определям, не определям личността си само от това, че съм актьор. Аз съм и много други неща и се опитвам славата да не ми влияе и най-вече го проверявам чрез моите приятели. Дали мога да бъда есесвен, отпусен с тях, свободен, защото ако загубя връзката си с тях, всичките славни моменти биха се обезценили. Както обявих, определям себе си като мечтател, така че и моето послание към всеки един е да следва мечтите си, да работи работата, която той би желал да работи, да бъде на място, което би искал и да не се задоволява с някакъв минимален живот, да гони наистина голямото. Освен с добрия си вкус, ми помага след дълъг репетиционен ден или след тренировка да релаксирам, да отпусна добре. Усещам, че ми помага и за добрия сън, да се справя с стреса, който преживявам в работата си. И сега вече съм спокоен, че няма да получа на сцената някоя неприятна мускулна крампа. На здраве с BioElectra! Thank you.